Въпреки че синоптиците ни предупредиха за снега, силния вятър и ниските температури още преди седмица, тази сутрин хиляди шофьори се оказаха блокирани на пътя. Страната осъмна в зимна приказка. Приказка, но не и за шофьорите. Въпреки предупрежденията на метеоролозите седмица по-рано, снегът отново ни изненада. На места непочистената снежна покривка достигаше над 2 см. Това предизвика задръствания, колони от автомобили, закъсали моторни превозни средства и катастрофи. Почистиха ли добре улиците тази година, според вас? Пак на изненада зимата. Пак на изненада. Нищо по кварталите въобще не са наминавали. Попаднахте ли вие на места, където не е почистено и... Да, в целия вътрешен квартал. Кой квартал? Манастирски ливади не е почистен. Задръстване имаше на булевард България преди 2 часа, но в момента няма. Свършиха си работата от Столична община, почистиха улиците. Видно е. В момента се вижда, че не е като друга година. Почистили се, погрижили се поне да ги почистят. Заради осложнената обстановка, препоръчително е шофьорите да тръгват на път само с подходящи гуми, да се снабдят с вериги, ако ще ходят в планинските райони, да карат със съобразена скорост и повишено внимание.